Това са леки кроковериги. Те са леки, защото са предназначени за използване с 6 мм или 8 мм вал, което е 5/16 или 1/4 инчов вал. И както виждате тук, те имат накрайници от волфрамов карбид с нашия кроко дизайн. Това е по-малко агресивно от X-тип, но по-агресивно от обикновена верига. Предлагат се както с глава за пробиване, така и без глава за пробиване в зависимост от избора, който направите. И разбира се, можете да видите, че имат само един комплект вериги за по-малките диаметри и до 3 комплекта вериги за по-големите диаметри. Имаме и мини версията тук, която е предназначена да бъде нещо като хибрид между кръгла верига и обикновена верига. Сега, ние не препоръчваме да използвате тези в PVC тръба, но това, което казваме е, че много често клиенти с повече опит предпочитат да използват кроко верига в PVC тръба, защото не държат веригата неподвижна на едно място за дълги периоди от време. Те я движат възможно най-бързо, а ако държите тази верига неподвижна вътре в PVC тръба, след известно време волфрам карбидните върхове ще повредят PVC-то. Надявам се това да е полезно за обяснение на малко повече за тази верига, която е предназначена за премахване на запушвания. Благодаря ви.